Мобила, отлично подготвеното от организаторите трасе без дължина 4900 метра, т.е. малко по-късно от останалите, и това налага борбата да се решава в три манша, но само при положение, че спора не се реши в първите два. Времето бе хубаво, слънчево, интересът както тук огромен. На тренировките най-бърз бе Стоян Колев, а вече по трасето е Илия Царски. Стоян Колев с Форд изпреварял макари с малко Илия Царски Ланча и Стефан Георгиев Форд. Но по време на състезанието нещата се промениха и в двата манша Царски успя да свали по 2 минути и 30 секунди. В първия 2:29.590 и след това подобри рекорда на Стефан Георгиев от 97-ма, като постигна 2:28.260, което отговаря на 119 км средна скорост. Така, след две несполуки от началото на сезона на пистата в Русе и рали Албена, Илия Царски най-после бе радостен. Ето го, сега се го правя към, може би, най-зрелищния завой, така наречения цигански, километър преди финала. На моменти той ми каза, че колата му се е движила на 6300 оборота, което значи някъде на 6 скорост, някъде около 205 км. Стефан Георгиев вече по трасето. Но аз продължавам с новини около Стоян Колев. Между маршовете той смени скоростната кутия, но и това не промени нещата. Вероятно, огромното желание за победа пред свои, той е родом от този хубав край, не му позволи да подобри времената от тренировките, нещо, което се отдаде на Илия Царски. Стефан Георгиев, особено в първото преминаване, изостана с близо 5 секунди от водача, а веднага след финала на второто се оказа, че турбокомпресорът му е излязъл от строя. Ако третия мач бе задължителен, той просто трябваше да се премести при зрителите. Става дума за Стефан Георгиев в момента на вашите екрани. На награждаването той пристигна с автомобила си, целият беше в пушеци от това, че му бе заминал турбокомпресора. Ето го вече по трасето и Стоян Колев, човека с най-голям опит и тук в Търговище. Аз продължавам нататък. Димитър Георгиев с най-бързата Лада у нас след първото преминаване имаше проблем с двигателя, пропусна второто, в третото свали под 2 минути и 50 секунди, с което доказа на останалите си конкуренти, че все още е непобедим. Четвъртото място на Илиан Топлодолски в генералното класиране е просто тавана за неговата сиера. При автомобилите от група N най-прекия път към финала намери Валентин Данто с Ford Escort, група А5 Лада Илиан Юлиан Серафимов и Хобикар Тодор Тотев BMW M3. В неделя край Сливен завърши и втория кръг от планинския шампионат. Трасето с дължина 5500 метра и денефилация 250 донесе много радост за едни и сълзи в очите на други. В първия марш нещата вървяха по познат сценарий. Илия Царски и неговата Ланча бяха най-бързи. Но във втория настъпиха съществени промени. Царски имаше проблем с штангите за гъста. В момента виждате Димитър Георгиев. И изостана чувствително. Стоян Колев бе най-бърз, изпреваряйки с 9 секунди, завърналия се на трасето Тихомир Златков, също с Форд. Трети на 15 секунди след победителя финишира Илиан Топлодолски. Царски остана четвърти. Стефан Георгиев не успя да оправи своя Форд. И двете състезания пропуснаха Ясен Попов, който се подготвя за Ралито Полски сега в петък и събота, както и Димитър Илиев, стартирал на рали с коефициент 10 в Хърватска и финишира четвърти. Във временото класиране за европейския шампионат в така наречената Формула 2, т.е. коли с един задвижващ диференциал, Митко Илиев е трети с 280 точки. Състезанието е било спечелено от добре познатият ни Енрико Бертоне. В момента по трасето Илиан Топлодолски. Тази седмица нашите пилоти на 4 колела ще почиват или започват подготовката си за рали Хеброс, което е следващата събота и неделя. Организаторите научих, че са имали проблеми с трасето, тъй като и около Пловдив има свлачища. То ще бъде променено от миналата година, но все пак ще има състезание. Очаквам тези дни да науча и имената на конкурентите. Илиан Топлодолски към циганския завой. Тук той финишира четвърти, но в Сливен взе третото място.
преладите до 1600 кубика, победа за Димитър Георгиев, имам предвид в Сливен. Втори, трети са завършили Милчо Стечев и Николай Златков. А това е Валентин Антов, победителя и в двете състезания при автомобилите от група N. Това бе първи старт на Валентин Антов с този автомобил и той успя да се справи. Да завърша за Сливен, група 5, отново първо място за Юлиан Серафимов, а в група N Валентин Антов, както научихте, и при хоби кар Тодор Тотев. Не липсаха, разбира се, и инциденти. Но това е, в крайна сметка, автомобилно състезание, а не разходка из планината. С номер 6 виждате сиерата на Мирослав Станчев от Русе, син на известния от близкото минало автомобилен състезател Николай Станчев. Той обаче стигна до втория завой, тъй като е имал проблем с спирачките, които са му отказали, и той разби своя форт. Ето точно тук. На ход ли? Може ли да се върнем? По маслото тече. Не, не, не. Няма директно. Моменти и от награждаването. Илия Царски. Второ място за Стоян Колев. И трето за Стефан Георгиев.